Това е тази любовница, която се завъртява по Войчови. Тя знае. Той беше скъсан да извони. От 6 години е бил вдовец. Вие не се знаете. Казвате, че не е вдовец. Ама аз не съм любовница била на Лилинчо ми. Аз имам мъж, гледай, и тебе и мене да не пане. Аз ти казвам, че окна и двете и няма се да се жални. Ето виж, няма сега. Какво ще направите? Ще ги опъна и двете, за да не се плача на него, мамо. Ако си сядна казва, ево, идва. Казвам го, Аз съм вдовица. виж ме, на микрофона. Лилинчо си ми беше Лилинчо. Чуваш ли? Ако мислиш, че тя няма мъж, ще опъна и двете и ще са доволни, тя и ти. Ами на чуме на... Какво двама си направихте? Изкарахте се полупатлет. Добре, че си намерих отеха. То малко сладко бижу. Сега мога да кажа, че не върша работа и вие обвинявате за тази работа, че има не мъж при нея, пенерас, така го изкарваш. Затова ти казвам, че ще го опъна и двете и ще се доволни.